Здравейте! Добре дошли на всички в моят канал и в групата ни. Днес ще говоря за кайсиевите ядки. Всички знаете ползата от кайсиевите ядки. Знаете, че те съдържат амигдалин, така веществото, което при разлагане в организма освобождава витамин B17. Той е полезен. Кайсиевите ядки са полезни за холестерола, за бъбреците, при анемия. Той е истински склад от витамини за човешкият организъм. Поддържа изцяло имунитета, потиска възпалителните процеси на дихателната система. Съдържанието на веществото в ядката допринася за втечняване на храчката при бронхит и отстраняването й. Спомага при хълцане, при отстраняване и унищожаване на паразити. Както знаете, ядката, виждате, аз съм я накиснала, в гореща вода, трябва да има тази формичка. Когато започнете, вече като е престояла няколко часа в водата и повече от 5 не може да консумирате дори наведнъж. Трябва да започнете постепенно с по 2 ядки, 3 ядки, 4 ядки до 5 ядки максимум. Не превишавайте дозата. За деца с само 2. Обелвате тази ципичка и слагате в закуската или в обяда. Разделете си 3 ядки в закуската и 2 в обяда. След което, какво знаем за горчивия нуклеон? Показва голямо количество вредно вещество. Циановодородната киселина, която се съдържа в ядката, тя се разрушава чрез термична обработка. Затова ви казвам, че трябва да залеете ядките с вряла вода. Съдържа също така алергени, бременни, стомачно, чернодробни, щитовидната жлеза, заболяване, диабет в тежка форма. Трябва да внимавате или да започнете с минимални количества. Циановодородната киселина се счита е отровна. Всички знаете, но в умерени количества унищожава раковите клетки, без да наранява здравите. Така че, когато и тя се съдържа циановодородната киселина във всички костилкови плодове. Но делът на циановодородната киселина е оскъден. Трябва да изядете над 30 ядки, за да се натровите. Така че бъдете внимателни. Всякакъв вид ядки ги накиствайте предварително или с специално тези с гореща вода. Слънчогледови, тиквени, може да ги залеете и с студена вода. Не прекалявайте с дозата, която ви е определена. Не повече от 5. Вече за по-напреднали, когато ядете 30 дена, трябва да направите пауза от 2 седмици и да продължите. Може да увеличите до 9. В тежък случай видовете на рак може да се увеличи до 9 ядки. Благодаря ви, хубав ден!